Здравейте! Аз съм Дейси от Art Studio Daisy. Днес ще ви представя едно страхотно детско албумче, което наистина стана много сладко. Така, да започваме. Първо съм направила една такава страхотна висулка тук с едно момиченце, което е с ангелски крила. Също така съм направила от течна пластмаса тази рамка, която е страхотна. Написала съм името на момиченцето. Виждате ли как блести и с глоси акцент. Тук съм залепила малко мини перлички. И въобще самата рамка съм минала с Wings of Stella и самата блести. Не знам дали виждате, дали се вижда всъщност от монитора. Също така и самите цветя. Въобще стана много сладко това албумче. Използвала съм страхотните дизайнерски хартии, изпратена от небето, се казват. Са наистина много хубави с тези ретро бебенца. Тази страничка съм я оставила празна, за да се залепи една голяма снимчица. На тази съм направила джобчета. Ето, с датичка. И с ето такова такче. Ето. Също снимка. Може да се сложи. Ето тя е 9 на 13. Така. Тази страничка се разгъва по този начин. Тук има едно джобче. Тук се отваря по този начин. Тук може да се напишат бележчици. Тук да се сложи една снимчица. Тук. И тук естествено. Тук също може да се сложи снимка. Тези са големи тагове, които съм направила. На този таг може да се залепи снимка 10 на 15. Ето. Същия начин. Така. Тази страничка се разгъва еднотипно така. И от тази страничка така. На тази страничка пише мили спомени, а на тази сладко момиченце. Ето тук има пак едно джобче, тук отпред може да се сложи снимка и съответно тук. Ето го джобчето. Ето го кренцето. Така. Тук празно съм оставила страхотна хартия. Просто тези агънца, магаренца, зайченца, меченца са просто невероятни сладки. Ето тук съм сложила много такчета. Ето. За надписи. Ето тук. О, бейби. Тези голям так. Ето ги. Всъщност има един-два джоба. Така, това е. Всъщност съм го отворила. С един брацет така се закопчава. Ето това крилце. Може да се сложи тук снимка. И така. Ето тук една голяма тук. Така си на ръчичка. Тук едно джобче с едно сладко зайче. С още едно сладко зайче. С още едно сладко зайче. И накрая едно сладко бебе. Жълти точки. Ето го джобчето. Ето го. Така. Да сложа всичките неща пак. Отваря се. Сега тук с брат. Така с една, виждате ли го как се затваря? Хоп, тук е едно крилце. Тук още едно. Тук още едно. Другата страна. Абсолютно. Така се отваря. Има едно джобче тук. За снимка. Снимка. Хоп, и тук още едно джобче. Къде съм сложила такова етикетче. С един сладък простор. Да затворим сега това крилце. И тук съм оставила една празна такава страничка за голяма снимка. А тук съм сложила един голям водопад от снимки, където могат да събират още 7 снимки. Така. И това е гръбчето на албумчето. Оп, присипахме ги. Сега след малко ще ги подредя. И това е от мен. Чао, чао!